Здравейте хора, аз съм Тнамида Epic The Gamers Group и днес ще играем на Shovel Knight. Това е игра за Nintendo 3DS, не за Android. И да, просто да започваме. Start Game. Сега аз тук си имам един сейф файл, но не. Be confirm. Ще се кръстим. Много е неудобно тук. И след това Done. Да започваме. Long ago, the lines were untamed. Of all heroes now, Shawn Bradley done Shovel Knight and Shield Knight. Tower of Boom Shakalakas. It's shoveling time. Окей, да започваме. Уху! Пуп! Окей. Бум! Това беше гадно. Сега ще се опитваме да минем първия бос. Окей. Бум. Странното е, че преди на моя личен канал си направих сега, където бях написал на един клип в описанието, дупка си копам. И сега играя игра, където съм рицар, който копае. Не знам какво стана, нещо клип се спря. Окей, но сме тука. Нищо не е станало, не се бойте, не сте пропускали нищо. Просто ще трябва да наблюдавам и на екрана. Да не стане, че съм минал цялата игра. И вие не сте го видели. Тая игра е трудна, да знаете. Окей, сега. Окей. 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 Толкова по-странно е да гледаш игра на телефона, докато можеш на конзолата. Фак. Дай да фокусираме. Фокус. Готиното при този дракон е, че трябва само на главата да стоиш. Може да не се мърдаш дори. След това ти дава се съкроша. Йо. Футбол. Малко е така, ще го направя да виждате по-добре екрана. Защото е много трудно да играете на 3DS и с телефон, който се зарежда. Не. Тая игра не е нещо като игрите за Nintendo, които съм играл в преди. Ау! Ах ти! Get me! Окей, сега. Не.
Музика! Окей. Нали добре се вижда, да. Долния екран не можете да го виждате, съжалявам, но тази игра не е много нужен. Не. Пиу! Пиу! Гадното на тия е, че те нападат, аз забравям как се атакува. Бум! Това не беше честно. О, да. Окей. Къде е боса, бе? Тия пукат ли се? Фу! Това беше добре. Моята... Пуф! И чакайте малко. Окей, майка ми просто идваше. Съжалявам за това. Но да, продължаваме. Так малко си го нагласих. По-добре, не! Още музика, ей! Окей. Не сме много зле. Не, как обжавам платформите. Сега, какво имаме тук? Ня! Ня. Окей. Окей. Мисля, че сега ще ни е битката. О, я чакай малко, тук има чест. Това значи ли, че... Всъщност аз се знаех, че това го има, по-скоро не знаех как се влиза. Розов диамант. Илюминати Confirmed. Ако сте гледали Стивън Вселенски, знаете, че Розов диамант е убител от Роуз Кварц. От майката на Стивън. Тле. Окей. Тук може да има от тези зелените чудесийки. Дракул. Окей. Значи са 4. Окей. Добре. Ето тук. Тук да го убих. Скелет, тела махвани. За малко щях да се прибия. Я стига, бе. Това трябва да е първото ниво. Това ще бъде трудна игра. Хайде. Не.
Ау! Това заболя дракон. Окей, хайде да го убием. О, и аз сега половината неща паднаха. Имаме един кристал. Взехме го. И сега. Пустимо! Ама аз бях точно там! Това не беше честно! Окей. Добре, ще успеем. Може би. Да се надяваме. Едва ли. Не се надявайте. Ня. Окей. Сега да се молим тук да има лампичка. What the fuck? Не. Не. Искам този кристал. Ма не мога да се победа. Значи е тук. Розов диамант. Окей. Не. Да. Сега дай да видим какво ще има. Black Knight, I know you'll show your face sooner or later. The cerulean coward. Окей. Просто ще ви го превеждам. Обърни си, Shovel Knight. Няма нищо тук за теб вече. Вече няма нищо за теб. Отравли се, челе лицар. Нещо си... Нямам проблеми с теб, мисля. Трябва да се върна до кулата на съдбата. Вау. Доста пропуснах матча. Времето ти... Просто го... Окей. Готови? Той е много труден, да знаете. Негър рицар. Добре, се чита точно преди него. Проблема с LDS е, че резолюцията не е много добра. Смеха му е покаден от това на Омега Флауи, бе. Не. Ти копира. Хора, записването нещо отново спряно, пак умряхме. Да. Не знам. Ауч. Много е неудобно, като имаш с някой с същите сили, но повечко. И сега не мога да го ударя. Ударих го. Сега го пропускаме. Аре, не. Фу! Добре, знаете ли какво? Малко ще пропуснем. Чакай, да фокус. Не, ще го направим заедно. Готови? 3, 2, 1. Давай.
Сега да се опитаме. Ау, това е хубаво. Някакво хореч. Ау, омага, вече сме на 2 сърца. Какво? Това не е никак честно. Разбирате ли колко не е честно е това? Много. Сега просто ще се фокусирам на играта. Окей. Ауч. Окей. Осъзнате ли, че имаме малък шанс да го победим? Не. Та атака я ненавиждам. Просто я ненавиждам. Хей, негър, оле мале. Во! Честно. Ето да виждате малко по-добре. Колко. Окей. Ще го победим. Не! Бяхме толкова близо. Не, честно. Той ще побеждава. Това е най-трудният бос в видеоигра. Мразя като бъгва, да знаете. Не е нарочно. Но отново бъгна. Не. Окей. Знаете ли какво? Просто ще го скипта, докато го победя. Ясно? Капиш? Окей. Да! Аз го победих! Съжалявам, че не го снимах. Но знаете, случи се нещо неудобно. Пъгна се точно като ви показвах. По-скоро свърши ми в момента, точно като ви показвах. Какво направих? И сега идваме. Вижте колко се наслади. И да, хора, това беше днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Имахме доста бъгове. Но сега разбрах, че мога да си ги вкарвам в SD картата. Клиповете или не. Добре. Отново ми се бъгна. Просто ви го казвам.
Чао! Надявам се клипа да ви е харесал и ще се видим скоро. Чао!